Значи във водата седиш така гордо, не така, първо ще се разкрачени ските, но сега няма го правиш, защото трудно ще ти. След това ги събираш като тръгне. Въжето трябва да минава между двете ски. Сега, раменете не искам да са назад. Когато седи по-назад още малко. Така, когато тръгна лодката да те дърпа, ще пребереш дупето до петите, ще минеш отпред в равновесие, равновесие да знае, ще дигнеш дупето от водата и няма да се изправяш гърба. Гърба ще трябва да оставя ските. Ще ви го покажа как. След това леко, внимателно, ако имаш увереност, ще включи да се изправяш, види зор пак обратно. Значи сега тренираме го това. Първо, събираш дупето до петите и напред с раменете се изправяш напред. Това не трябва да правя, не трябва да падаш назад. Трябва така да застанеш, че да си в равновесие като пути. Значи прави ръце, отиваш с раменете, точно, с цялото тяло напред. Дигни ги дупето от водата и не се дърпа назад. Като те пусна, трябва да падаш. Дигни дупето още от водата. Не раменете дупето. Така, това. Малко ще ги поставя. Сега, още един път ще го направим. Ние му викаме във водните ски кенесната стойка. Това като ходиш на тоалетна голема нужда в гората, има висока трева и те боцка по дупето и си стигнал до дупето. Не мога да е така, не става, защото влиза една вода и почва да влиза в пусата. Дигаш дупето и тя водата минава долу. И като имаш увереност, леко се опиташ да изправиш. Не се дърпе назад. Винаги се пада назад. Ските са във водата, се парзалят, като се дръпнеш назад и те отиват напред и ти падаш по гръб. Когато паднеш, пускаш веднага ръкохватка. Не се дръзни. Защото ще падна ските. Като видиш, че падаш, просто пусни и си падни във водата, аз ще мина с лодката втори път. Сега, още един път с раменете към колената напред и прибираш дупето. Точно така. Така, същото нещо, само че искам много плавно да го направиш. Не резко и бързо, много плавно. Във водата на всяко действие има равното сила противодействие. Ако ти натиснеш ските, те ще ти изхвърлят после. Айде. Плавно, дигни дупето. Така ще кажеш. Така ще ме гледаш, аз като видя, че си стъгниш, ще кажа леко, бавно, леко ще опитваш да се изправиш.